Аз съм Мариана Попова и ми е много приятно да приветствам тук в студиото и поредният гост на предаването Телевизионна серенада, която ви разказваме за красивите стари градски песни. Това е Никола Янев Чоли. И виждам на витрината в един магазин един акордеон червен и започвам да плача. И моята леля така отидем от тях, тя дава пари, те ми купуват акордеона и така започвам.